Здравейте, скъпи приятели! Приветствам ви с добре дошли в моят YouTube канал. В момента стартирам своята първа наредба. Пожелавам си успех, дано ви хареса, която съм нарекла какви послания ни изпраща Вселената на всички нас точно в този момент. Нека да надникнем точно какви послания ни изпраща. Едното от посланието е картата, в момента ми се обърна в ръката, картата на умереността. А тук ни предупреждават, че просто трябва да бъдем по-смирени, по-търпеливи, да има смирение и търпение за всички нас. Първо ще извадя 3 карти за идентификация, да погледна как се чувствате вие, в какви енергии се намирате точно в този момент. Първата карта, крал чаши. Много, които ме гледат в момента, са в еуфория, във вихъра на любовта. Много чувства изпитвате, много сте влюбени, но на този етап не си ги показвате. С втората карта, петица пентакли, много хора от вас в момента чувстват една бедност в отношенията. Просто ви е хладно и гладно на душичката. Чувствате се много самотни, много неразбрани точно в този момент. Крал жезли. По нея тук много хора, които ще гледат тази наредба, се намират в огнената стихия. Овен лъв или стрелец. Много сте огнени, много сте страстни, много сте жизнени, борбени, винаги отзивчиви, готови да помогнете на приятел в беда, готови за купон, както се казва, за веселба, за любов. Ето в такива енергии се намирате, приятели, точно в този момент. И нека сега да размесим картите и да започнем с наредбата, която аз съм нарекла какви послания ни изпраща Вселената на всички нас точно в този момент. Какво трябва да знаем, какво е на прага ни, какво идва към нас, от какво да се предпазим. И нека да започнем наредбата. Долу на колодата ще ви покажа двойка пентакли. Тук много хора сега ще са на избор. Това е единият прочит, че ще избираме много, а другият е, че ще даваме на 2 места, ще помагаме на 2 места, ще се дава на 2 домакинства и ще се получава от 2 места. И така, нека да започнем с първата карта, тройка жезли. Първото послание от Вселената е да помислим за едно по-светло бъдеще, което идва към нас. Да си направим едни планове, да си начертаем това, което ние желаем и просто вече да се устремим към него, да си фокусираме енергията към него, да не си разпиляваме енергиите. Това, което мечтаете, просто го постигайте, така се устремете към него. Тук ни очаква едно светло бъдеще. По тази карта може да се каже, че тук някои може би замислят бизнес с още някои. Всъщност, да сте в съдружие и да си направите някакъв бизнес. Четворка чаши. По нея ни се казва, тук ни се поднасят едни чувства и ние го знаем, но просто така сме си седнали, сме се заинатили и не поглеждаме към тях, не отговаряме на този етап на тези чувства и всичкото това го правим от инат. Посланието на Вселената явно е вече стига с този инат, разбирате ли? И последващата карта, то ние затова се инатим явно, последващата карта, тройка мечове, казва ни се така, тук много хора са наранени и страдали, преминали през разочарование, болка, тъга, мъка, сълзи. Тук имало любов истинска, която по някакъв начин се е разрушила от вмешателство на трети човек. Може да не е трети човек, може да е
работа може да е всичко, но по някаква причина тук вие се чувствате много наранени. И е време вече да се излезне просто от тези енергии. Според мен това е и посланието на Вселената. Със следващата карта, Крал Пентакли, милички. Тук се съсредоточете в семейството си, в финансовите си постижения, в стабилността си и просто мечтайте, планувайте. Тук може да става на въпроса, че някои мислят да си закупат и нов дом, нова кола, нова придобивка. По някакъв начин решавате как да си увеличите дохода месечно. Пожелавам ви го на всички. Това се казва и от Вселената. Следващата карта, Паш чаши. Тук вече идва любовта. Тук вече за много хора ще се появи. Това е млада енергия. Млад по дух човек може да е и по-млад човека от вас. Може да не е млад на години, но да е млад по дух, който човек ще иска да си поднесе чувствата към вас и да ви ги изкаже, и просто ще иска среща с вас, да излезнете, да говорите и да се разберете. И със следващата карта, то информацията си последствено върви точно една след друга. Вижте, по тази карта предстои ви среща с сродната ви душа. Тук ще има една веселба, един празник, едно щастие, което идва към вас с вашата сродна душа. Следващата карта, Рицар чаши. Ще се срещнете вие с този човек, който ще изкаже своите чувства към вас. Това ви предстои. Следващата карта, това е картата на смъртта. По нея посланието от Вселената по тази карта, че ви предстои, милички, една пълна трансформация. Тук сега всичко ще ви се промени. Начинът ви на живот, начинът ви на мислене. Дори ще има промени във външният вид. Ще си сменяте работата някой от вас. Просто всичко ви се трансформира за добро. Всичко се променя. Не се страхувайте, защото тези трансформации, които предстоят за вас, са просто за ваше добро. Сега бих искала, на края на наредбата, подготвила съм си една колода, от която ще ви изтегля 3 карти съм решила. Просто за ваша насока, за ваша подсказка, за това, което ви очаква от висшите сили. Ще ви изтегла 3 карти, които ще бъдат съвет за вас. Ще ви се даде съвет от висшите сили и просто да ви се изясни вашето положение, в което се намирате. И така, първата карта, съвет за вас. Съсредоточи се, ви казват висшите сили. Вторият съвет, който ви се дава от висшите сили, е тръгвай веднага. Вие си знаете най-добре. Третата карта, това е третият съвет, който ви се дава от висшите сили, и дано с всички тези съвети да ви се помогне. Това е свобода. Просто значи устремете се към една чиста свобода. Това беше първата ми наредба за вас в днешният ми ден. Надявам се да съм помогнала на повечето от вас за вашата ситуация, в която се намирате, за вашите отношения, и със съвет, който ви се даде от висшите сили, от Вселената. Вярвайте в доброто, обичайте се, прощавайте си. Много е важно. В такъв етап от живота сме всички. Преминаваме така доста труден и голям преход. Повечето от вас са запознати и знаят всичко това. И е много важно да си простим и да продължим напред с любов, с искренност, с истина, с признаване на чувства. И стига вече толкова борби, стига вече толкова
тайни, стига вече толкова надигравания, стига толкова битки и доказвания между нас. Нека да навлезем в един по-чист, по-светъл за нас период и от тук натам да се случват само светли, красиви, щастливи неща за всички нас. Мир, любов, щастие, късмет да има за всички. Здраве, на първо място е здравето, да се обичаме, да си прощаваме и да живеем в светлината. И до следващия път. Това беше за днес от мен. Пожелавам ви хубав ден. Бъдете щастливи!